Здравейте, уважаеми сънародници! Битката за българския лев продължава. Утре е последната битка за България. На 31 май, 12:30, което е събота, призовавам всички българи свободни да защитим правото си на референдум, да защитим правото си на свободна валута. Готвят ни капан. Капан не виждан до сега. Битката за запазване на българския лев очертава най-важните граници и стабилността ни на България. Това е левът е независим, всички го знаем, макар и някои социологически проучвания да казват, че има борд и е привързан към еврото. Не е така. Аз съм студент по право и изучавам доста външната ни политика и не съм съгласен с това как някои социологически проучвания показват обратното на лева. Искам да кажа, че запазвайки на българския лев, запазваме и суверенитетната България и независимостта ни. Провеждането на национални и местни референдуми е едно от конституционните ни права. Конституционното ни право ни дава право да изразяваме правото на слово, да изразяваме волята си, така както избираме нашите народни представители, нашите президенти и нашите европейски депутати, както и местни избори за местни и за кметове. Така че, след като правителството се допитва до нас да гласуваме за местни избори, нека да се допита и до национални и местни референдуми. Призовавам всички българи, наистина, това е последната ни надежда. Надежда да спасим България. Да живее България. Утре, 12 часа пред БНБ. Бъдете смели и покажете, че сте българи. Да живее България!